Ти даже не съм извън кадъра, но съм си в кадъра. Има ли тази закономерност? По-чистите вода, повече кърма. Тези ви отговорихме. А какво означава на поискване? На поискване означава... Здравейте, приятели! Аз е Полина и Ася Демирова, която днес ни е на гости. И темата днес ще ни е, както сами вече разбирате, кърмане. Аз да. Супер много ми помага и помогна и помага, така че вярвам, че ще помогна и на вас. И това видео може да ви е така... като добър старт, надявам да ви бъде полезничко. Да, тук някой оставил мама без коса. Да, малко. Но защо ли? Здравейте и от мен. Аз само с три думи да кажа, може би, че съм консултант по кърмене от 13 години вече. Занимавам се с бебета и с майки дълго време. В момента уча и медицинска специалност. Лекарски асистент, това са бившите фелшери. Така че гарантирам за качеството на информацията, която ще получите. Това е от основно значение хората да са наясно, че медицината е наука, която се развива, че ежедневно се научават нови неща. Особено за кърмата има количество неща, които ние не знаем. Така че трябва да ви кажа, това е една разкошна неизследвана територия. Не знам дали сте наясно, че преди години откриха, че има стволови клетки в кърмата. Въобще е тепърва. Започва да се научават много-много прекрасни неща за нейните качества. Аз смея да твърдя, че това е една от най-прекрасните храни за бебето. Всъщност единствената, която е видово специфична. Мирай, че вече няма търпение, няма за тази... търпение да яде тази храна. И поради тази причина, след като е видово специфична, значи тя е точната храна за вашето бебе. Разбира се, ако имате някакви проблеми, може да се обърнете и към консултанти по кърмене. Има доброволни, има и недоброволни, и както намерите за добре. Голяма мрежа имаме от Национална асоциация подкрепа за кърмене в цялата страна. Айде, нашия човек трябва да яде. Аз ще ми даде само тънзухи на пелена. О, да, е, това е нещо много важно, което науча за забравям и моля близките да ми носят. Близките, т.е. Патрик вкъщи. И... да. Малък динозавър. Добре, сега всички ще видят, че нищо не се вижда, като кърмиш навън. Да. Това ми е най-любимата част. Като кажете, ама аз защо... смисли, че се покриваш ли? Не. А, добре, благодаря. Тензухината пелена е след това за урикване. За да може да не те повърне бебето. Да, аз повинаги съм си ходила повърнато. Ама това ми е любима блузка от вчера, новичка, и искам все още да си се порадваме така. Да, трябва да запазим блузките. Добре, слагаме си тензухината пелена тук, защото регулярно наистина се забравя. И от другото, което се забравя, е водата. Или дори ако се не се забрави, забравям да си я дръпна, но по-близо до мен ще ми дръпнеш ли модата. Веднага ти организирам тук да ти е на една ръка разстояние. Добре. Освен това е добре да имате и нещо въглехидратно. Бисквитките не са най-полезното нещо на света. Не, че не може да ги ядете, може и шоколадови даже. Но банан би бил добър, но никто с Поли закусихме. Да. Тя ми изготви, нахраниме, спаси ми живота. И сега съответно сме само на кафе и вода. Много културно. А Поли пие кафе, нали виждате? Тя кърми и пие кафе. Уау! Да. Безкофеиново ли ти? Безкофеиново в случая, защото ми е второ за днес. Защото е второ, но иначе е пила и кофеиново, така че всичко е наред. 7 сутринта и ми подейства страхотно. Добро настроение за започване деня. И това е най-важното. А и след като съм се консултирала и с Ася и потърсих и за всеки случай бе така преди това още друга информация и съм се подсигурила, че кафето си е окей. Okay. Абсолютно. Едно хубаво кофеиново кафе на ден няма никакъв проблем. Сега, ако са 24 кафета, не е добре. Кофеинови имам предвид. Но едно-две, нали, има хора, които това им зависи. Ако щеш цялата житейска регулация, кръвното им пада, не се чувстват добре без кофеин сутрин, така че няма никакъв проблем. Ако сте решили да замените кафето с черен чай, имайте предвид, че теина, т.е. чайния кофеин, в доста ситуации много по-силно действащ. Не, че пречи да пиете черен чай, разбира се, че не пречи. Въпрос е да имате едно на ум, че не е добре да пиете 4 черни чая. Наистина, някакси прекалено е. Но може зелен. Супер. И всякакви билки, които не са кърмоспиращи. Но най-безопасните билки за кърмачки всъщност са си липа и шипка. Това е категорично, няма грешка. Супер, ще знам и аз. Да. Ася, може ли да започнем с периода, в който се заражда кърмата? Горе-долу в кой месец вече жената има гърди не просто големи, а с мляко големи? Така, значи от средата на бременността, долу-горе така да го кажем, след 20-та седмица, започваме да синтезираме коластра. При някои жени тя се вижда. Още в началото изтича, може да изтича. Капки, буквално. Капки, да, може и да са по-големи неща. Може да са по-големи петънца към 8-я месец, може да са цели петна големи на блузата при някои жени. Но това, че при други няма да се появи,
не е индикация, че няма да има карма. Mm-hmm. Просто при някои жени коластрата е наистина повече и си изтича. Да. Освен това, ние докато сме бременни, знаете, че препоръките е да спим настрани, най-вече наляво. Mm-hmm. И притискайки гърдите, по този начин механично може да подпомогнем гърдата от долната страна да изтече коластра от нея. Uh-huh. И това в нощния сън да се случи, защото обикновено сутрин жените виждат и те стават едни като колосани петна такова. И ако го останеш да изсъхне сериозно, ако го оставиш, може да има и захарчета отгоре. Едно такова става, тя е много сладка и много богата коластрата. Въобще не го знаеш. Да. И е много, всъщност много симпатична. Тя прилича на стопено масълце. И ножника, има едно прозрачно от гърдите. И аз казвам, да, това трябва на бебето, за да яде в началото. И то 5 мл му трябва да са, mm-hmm. за да може да се нахрани в началните дни. То няма нужда от някакви големи количества. Майките си представят, че едва ли не раждат и то започва да цвърчи на едни струи. Те цедят едни количества. Много обичат жените да виждат едни бутилки пълни. Да, да, да. А коластрата първо е малко, тя е долу горе 3-4-5 супени мъжици. Изобщо цялото и количество в гърдите. Mm-hmm. Рядко жени могат да имат много коластра. Има такива, но за тях внимаваме за хиперлактация в последствие. Да. Аз съм следния въпрос, когато бях в болницата, аз родих с секцио, mm-hmm. и на следващия ден вече започвам да стимулирам кърмата, като слагах максимално често на гърда. Обаче, когато го давах да го пробуват сестрите, те са го захранвали с адаптирано мляко. Да, обаче, значи, само една дребна забележчица, mm-hmm. много малко уточнение, акушерки са. За бебетата се грижат акушерки, да знаете, всички да знаете, в родилния дом. Аз казах, сестри. Да, неонатални акушерки се грижат за бебетата. Да, те са с специфични знания и умения. Искам да кажа, че рядко могат да ти хранят бебето. Ако много плаче, mm-hmm. и е останало при тях по-дълго време, ще му дадат храна. Но когато знае, че майката го храни с кърма, mm-hmm. или си помолил, много често всъщност се съобразяват и не го хранят. Ако ги оставяш за вечерта, има mm-hmm. някои майки не се оставят бебетата за вечерта, тогава има едно хранене със сигурност, но зависи от политиката на болницата. Между другото, всяка болница има различна политика, така, което не е много окей. Абсолютно, че не е окей. Честно казвам, благодаря на теб. Чак на третия ден след раждането аз помолих сестри, акушерките, да не дохранват Макси с адаптирано мляко, освен ако изрично не ги помоля. Mm-hmm. Тъй като аз още на втория ден, стискайки зърното, видях, че имам коластра. И желанието ми беше да го, по възможност, само с mm-hmm. коластра да го храня още ден-две. Обаче пък нямаше тази изрична молба към тях да не го дохранват. Да. Така че, момичета, може би добра идея да го изкомуникирате. Да, винаги. Когато човек има желание, не е нужно да чака от срещния да се сети. Нали се сещате, че две дежурни акушерки на смяна или три точно не могат да минат по всички стаи и да питат, а вие имате ли сега желание? Искате ли да спрем адаптираното мляко? Някак си, освен всички неща, които правят, това е още един ангажимент. Така че човешки седнете и си кажете, аз искам да кърмя бебето, може ли да не ми давате добавка сега? Между другото, когато аз раждах преди 14 години в майчин дом. Аз имам две дечета. Да, две деца. Имам на 11 стана сина ми онзи ден и дъщеря ми на 14. И всъщност, когато раждах преди 14 години, когато ме качиха, защото аз родих секцио, тъй като съм с медицински показания за това, както и да е, като ме качиха от реанимация горе в стаята и отидох да си взема бебето за пръв път. И дежурната акушерка тогава ме погледна и каза, адаптирано мляко да дам ли? И аз казах, ми не знам дали имам кърма. И тя каза, я дай тук тая нощница. И леко само, много леко и много внимателно. Знам, че жените обикновено разказват, понеже аз години работя и знам, че може и много силно да се прави, но тя наистина много внимателно ми стисна на гърдата. И веднага текнаха едни капки надолу и тя каза, хайде да го кърмиш това бебе. И честно казано, беше толкова хубаво, ама така, нали, все едно ми дадоха магистрала, ми направиха, за да почне това кърме. Хайде да го кърмиш това бебе. И между другото, тогава, в онзи период, отписваха майките от адаптирано мляко и не правеха на всички бебета. Сега, между другото, бебетата си пристигат с шишетата задължително. Да. Докато тогава, на втория ден, като ми минаха визитация, като ми погледнаха гърдите, доктора на самата визитация каза,
тази жена няма нужда от добавка. Mm-hmm. И ми махнаха добавката. Вече mm-hmm. с сина ми, когато ражда, пак в същата болница. Вече години по-късно. Вече 3 години по-късно. Да. Добавката беше налична, не ми даваха да ям след секцията. И въобще всякакви едни нововъведения, които мен ме втрещиха тогава. Mm-hmm. Но пък аз с него вече бях функциониращ консултант по кърмене. Закачих бебетът на целия етаж на болница. Представям се. Да, и освен това, моето лично беше с къса яздичка. Това е потезичето, една кожичка, която може доста да причини трудности в началото да създаде. Беше с къса яздичка и високо лепце. Uh-huh. И на третия ден вече бях с рани, ама на кръв. И uh-huh. като дойде нашата докторка, която ни обучавала, викам се, елате да видите как обощаря ходи бос. Да, нали? Да, да, да. На всички други нямаха рани на гърдите, но моите си бяха разранени. Когато имаме причини, които са в устата на бебето, е редно да потърсим помощ. Обикновено по населените места докторите уши, нос, гърло са тези, които се грижат да клипнат юздичката. Това е една лека хирургична намеса. А на Макси има ли нужда да се клипне юздичката? На Макси не. Макси е втори към трети тип и няма нужда той да бъде. Той също с къса юздичка. Да. И аз между другото в родилното, първите дни, когато кърмех, не родилното, извинявам се, в болница, да. В родилното отделение, да. Да. Тогава много ми помогнаха силиконовите зърна. Първите те са дни, понякога нож с две остриета. Без тях ми беше тотално невъзможно и ги прецених, че това е къде по-малкото зло, отколкото да... Да. По-добрият вариант е да се ползват протектори и да се кърми, отколкото да се изцежи и да се точно, дава с шише. Да. Това е по-добрият вариант. Но ако има възможност да не се ползват изобщо протектори, да. Трябва да се... Тая възможност да се използва на макс. Помниш, че аз благодаря на теб отказах протекторите на, може би, 8-я ден от раждането. Да, тогава беше. Да. Много, много маничък беше. Много маничък беше. Да вземе един шушонест. Но пък за сметка на това, ишки дупки има тук. Да стане дебел. Та протекторите наистина могат да свършат работа, а много важно, а като заговорихме за протектори, те се избират според размера на зърната на майката, не според размера на устата на бебето. Това е една от най-честите mm-hmm. грешки. Жените смятат, че щом устата на бебето е маничка, трябва да си купят манички протектори. Yeah. И тези жени, които имат размер на зърната над 20 стотинки, mm-hmm. един голям-голям, и всъщност се опитват буквално да сложат зърното вътре в този миниатюрен протектор, yeah. жестока болка. Да. Yeah. Много правилна реакция. Жестока болка. Да. Той може би иска да еде от другата страна вече или той си еде само от една гърда към момента? Не, още малко. Според мен, понеже сега се разсейва за по една секунда и когато почва се разсейва за по-повече, тогава го местя. Ясно. Имаме си някаква така наша схема. Да, да, а той се разсейва, защото вече е голям и просто вижда неща, освен това баща му мина отзад. Така ли? Чакай да го питам. Любов, ти искаш ли да излизаш? В смисъл, няма да ни пречиш, ако минеш, не се притеснявай. Не, той е туалет. Айде, принц, вече минаваме на втората гърда. Манова, кашличко. При него кашличкото е, защото лекичко му се връща. Така. Добре, че е в такъв случай с лигавниче. Оп. Да се влече майката. Да. Най-важното на света. А трябва ли той да се оригне преди да мина на втората гърда или директно? Би могло. Особено ако е много маничък, mm-hmm. ако е току-що родено бебе, добър вариант е да го изчакаме едни 5 минути и да му дадем време. Разбира се, освен ако не е от тези, които неистово си хапят ръцете и нямат търпение да минат на втората гърда. Но е добре да му дадем едни 2-3-5 минути. Не всички бебета се оригват. Това е, особено в началото те едат доста бавно, като кърмата не е, когато преходното мляко не е заменило коластрата и няма големи течове, защото има ни жени, дето ти си от тях, mm-hmm. дето цвърчат едни струи към бебето и то вече милото в един момент няма как да ги поема. Има ни бебето, които едат бавно, методично от едни майки, които имат примерно малко по-едри гърди, по-тежки и там не са големи цвърченета на кърма, ами бавничко и полечка и тогава бебетата често нямат изобщо нужда да се оригнат. И това няма отношение към коликите им. Да, това е много важно, защото това, което се получава като спазъмчета на червата, т.е. това, което наричаме колики, аз много мразя тази дума, е следствие на храносмилателните процеси, които се случват, за да си го представите на картинка. Помните учебника по биология от 8 клас? Спомните, че стомаха е като една гайда. Значи представете си, че тези неща започват от стомаха надолу. Тоест това, което минава отгоре, няма отношение към това, което върви надолу. Демек дали се оригна в бебето, абсолютно е без значение за това дали после ще пръцка. Mm-hmm. Защото пръцкането е резултат от едни храносмилателни процеси, които се случват надолу. Да. Да. И ангажират червата.
Така. Това между другото също не го знаех. Така че добре, че ми го разясни. Да, но в това пък за толкова време не сме го говорили. Да. Ами най-вероятно, защото не е имал някакви жестоки колики и някакви големи проблеми, защото ти доста... Ти си го гушкаш и въобще... Да, има малко колики, но малко... Аз разбирам, примерно 10-15 минути да плаче вечерта, непрекъснато обаче, без да му помага нищо, но толкова, нали? Не чувствам на ред. Значи, това по-скоро не са колики, ами то е едно раздразване. Те бебетата, как да ти кажа, след 5 часа започват да обработват информацията, получена през деня. След 5 следобия, да. И мозъкът е много натоварен, те тогава са ревливи по принцип. Да. И това не е свързано с боли ме корема, боли ме кръка, боли ме лявото ухо, ами просто реве ми се. Ние точно тази тенденция забелязахме, точно така след 5, след 6 се започва. И тогава вече и докъм 11, е много добра идея. Да, точно. И докъм 11 вечерта, а има бебета, които това го случват от 7 докъм 1. Така. Да. По-кофти вариант е, но лятото е много хубаво, защото можеш и в 1 час да излезеш на разходка. Да. Няма никакъв проблем. И не си мислете, че сте единствените луди, може да качите бебето в колата. Да. Две врътки на квартала, Хайвана заспива и всички сме щастливи. А, така. Асе, има ли нещо важно, което според теб сега да включим или да минем към въпросите, които получихме от читателите? Аз ти предлагам да минем към въпросите, защото те са конкретни. Точно така. А пък ние началото си го казахме. То започва с коластра при раждането, на третия ден тя се заменя от преходно мляко. Тогава майките казват, дойде ми кармата, всъщност тя не е дошла, а просто да кажем, че става повече, но тогава коластрата преминава в преходно мляко. И то е едно жълто, майките много обичат да ярко жълто е. Да. Буквално патешко, защото и е много вкусно, между другото. Тогава. Този процес обаче при мен беше супер болезнен и ти тогава ми беше препоръчала по телефона да си слагам компреси. И те наистина ми помогнаха. Ако си след секцио, тогава е хубаво да се слагат хладни към студени компреси, така, да. За да може да облегчат отока и гърдите да се почувстват по-добре. И тук логиката точно свързана с отока, който точно да се успокои, защото в противен случай се слагат топли компреси, да, за да тръгне но кърма, ако има точно така. Но това е при запушване на малко по-късен етап, тогава вече можем да правим топли компреси. Но в началото след секцио ние нямаме запушване. Да. Много често жените считат, че в началото имат запушени канали. Това с канализационната система ме влудява. Всъщност, млечните жлези, да, могат да се нарекат каналчета, нещата, по които минава кърмата, но не си представите, че там има едни муфи, нали, които са затлачени и големи, да, и те са едни такива жуце, едно стяга тук канализационната система и ако тук не се развърти канала, няма да текне. Всъщност, изобщо не е така. Това е физиологичен, физичен процес, който се случва, защото идва повече мляко. И когато е повече, налягането отзад е по-голямо и съответно отпред нещата леко се стесняват, докато тръгнат. Но това не е запушване. И има много голяма разлика. Защото на по-късен етап запушванията могат да се дължат на страшно много неща. Ние няма да го обемем това днес в това видео, защото трябва да около 6 дни да си говорим за всички възможни неща. Може само да спомена, че имах запушване вече няколко пъти и по твоя препоръка използвах зелеви компреси. Зелеви компреси. Да. Тоест от прясно обикновено зелено. Да, обикновено жените искат кисело да си сложат, защото нали, всичко с гледа за бебето е някакво ужасно. Затова да не си слагаме прясно и кисело зеле още по-гадно, нали? Да. Прясна зелка се слага. И слаб лецитин. Да, лецитина също върши работа, но има жени, които са алергични, има и слънчогледов. Да. Но не бива на свое основание, на свое осмотрение да се взима непрестанно, защото има жени, които буквално искат да си го пият ежедневно лецитина. Аз само тези няколко, за 2 дни по време на запушването, т.е. първият ден и следващия за превенция. Да. В крайна сметка имате предвид, че лецитина, то е хранителна добавка, но се... Най-общо казвам, неговата функция е да изведе мазнините от организма, така че ние не искаме оптимално често да го приемаме, защото ние имаме нужда от тия мазнини. Да. Така че просто помагаме на процеса да тръгне, т.е. да се разбие масълцето, което се е случило в гърдите и да мине надолу. Да. Добре, минаваме към въпросите. Да, и само да кажем, зрялото мляко идва към седмия ден. То не е жълто, то е цинкаво, белезникаво, все едно в краве мляко сте сипали бая вода. Като покръстено краве мляко, както се казва. Така с много водичка и като го оставите да се отаи, има много маничко каймак, около 2-3 мм. Не е 2 пръста каймак. Имаме така едно наследство историческо. Жените, бабите много обичат да казват. И аз като кърмех от едната гърда, от другата гърда, пълнях един компотен буркан и като го оставях 2 пръста каймак. Нали? Толкова една
дори не крава, то като кит, с толкова много каймак. 60% масленост, значи 60% на кита каймата. Как е правилно? Дали от едната или от двете? Двете пропорционално. Когато особено бебето е малко, когато яде буквално по 5-10 минути, 10 по-скоро, 15, но... Твоето бебе ядеше 10-15. Да. Нормалните бебета ядат по 20 до 50 минути. Ага. В началото твоето бебе ти просто имаше много мляко и то се насмухваше като една мъничка пиявичка, да, за отрицателно време. Но принципно, когато бебето е малко, особено при препълнени гърди, по-добре е да се дадат и двете на едно хранене. Защото поради няколко причини. Първата е, че първо се облегчава майката. Да. Втората е, че втората гърда е регулирана. Втората обикновено бебето еде по-малко, но организма започва така да си намества хормоните и да прави регулация, така че да не прави такива големи свръхпроизводства. Да. И третата е, че ако оставим 6 часа една гърда или не дай си Боже повече, защото в началото бебетата преспиват доста, а ритъма им на хранене е съвсем различен. Те трябва да едат на около 2 часа броени от началото на храненето, което значи, че ако храненето продължава около 40 минути, след около час и нещо, бебето отново гладно и това е нормално. Та всъщност, погледнато реално, това изтичане, как да го нарека, това задържане на млякото за толкова часа да не се ползва гърдата, тя задейства едни хормони вътре, които дават сигнал на мозъка да спира да прави мляко. Така че по този начин ние подпомагаме организма си да не произвежда кърма, де-факто. Трябва да има изпразване. Това е най-стабилната пазарна економика. Има търсене, има предлагане. Махаме мляко, правим мляко. Да. А има ли риск такъв случай, ако редувам гърдите, той да не стигне до задната кърма, а само до предната? Така. Това с предно-задното мляко е една много голяма митологична сянка над българския небосклон, не само. Тоест... Така. Има предно и задно мляко, да. Само, че обикновено хората си го представят едва ли не като някакъв шлюз, от който има отпред има вода, да, а отзад има мазно. Да, точно. Е, не е така. Гърдата отвътре прилича на грозд, горе са мазничките, долу са мокричките, нали? Тези, които са водничките. Но всъщност, когато бебето случат, той окситоцинов рефлекс общ, миксира се и тече кърма. Тоест въглехидрати и мазните се смесват. Всичко, разбира се. Разбира се. И всъщност и водата се смесва и кърмата има 88% вода. Да. Тя е вода. Тоест следващия въпрос е, има ли нужда да даваме новородени вода? Физиологична нужда няма. Така. И водата не измива устата да предпазва от млечница. Млечницата е кандида, не кандида или както искате излагайте ударението, гъбички. Гъбичните инфекции, всяка жена от вас, която е имала гъбични инфекции, знае, че не се мият с вода и като се мием, не е превенция да ги имаме. Да. Срещу гъбични инфекции се борим с здрав имунитет, с здрав имунитет на майката, т.е. Ако е приемал антибиотик, пробиотик задължително и още с една поддръжка на тялото, без много захар като хранене, с една по-протеинова храна, още да обърнем внимание на това, което ядем. Не толкова да си отдисваме на къл, да ядем слаб. Да, няма как да се подхранват бактериите. Точно, така, точно. А ако сложим, както препоръчат за жалост на педиатри, малко захар и водата стане подслабена на бебета? Не, захар във водата на бебетата категорично не се слага. Значи, искам само да си представите какво се случва. Има едни неща, които човек може да прави. Ако искате да давате вода и ако е въпрос на живот и смърт домашните ви, примерно това ще ви коства зверски скандал със свекървата, давайте вода на бебето, но тя да е преварена и не подсладена. Моля от сърце. Значи това с захарната вода нямам сили да го окачествя, дори като акт. Това прави панкреаса на нищо. Ние имаме едни органи, които работят по един съвсем различен начин. Имайте предвид, че човешката глюкоза, това, което вие пускате в кърмата, това е обработено от вашия организъм и е доста различно от захарта, която ще сложите в водата. Така че, моля ви, не дейте да правите такива неща. Относно хигиената на гърдите. 2-3 думи. И къпем се. По 3-10 пъти на ден или нормално? Не, къпем се, не си мием гърдите. Да. Не, как ще миеш гърдите? Тук отпред, тя природа се е погрижила, има едни бобчета на зърна. И около ареолите, такива едни бобченца. Те се наричат жлези на Монгомери и те секретират флуид, който омазнява ареолата, прави я мекичка, еластична и миришна около плодната течност. Да, и ако ние се мием... Да, то защитава както точно. Прави... Помага да се това разтегляне, което се случва в устата на бебето, да не е толкова драматично за тъканта. Ти представиш си как това го миеш с хлорираната ни вода, не дай си Божи сапун. И го сапунисваш. Как си го сапунисваш? И такива съвети съм чувала. Ако вече има налична гъбична инфекция,
ако бебето има млечница, не беличко на езика, а млечница, mm-hmm. говорим за налеп, който е по бузите, по венците, тогава мием mm-hmm. с вода и сапун, да, защото млечницата, тя е пинг-понг инфекция, тя се предава от майката на бебето, yeah. тогава лекуваме и майката, и бебето. Mm-hmm. Но в никакъв случай при нормално кърмено бебе, така както ти кърмиш Макси в момента, и да седнеш и да се измия. Представяш ли сега, да трябва да станеш, да отидеш, това нещо, топла вода и сапун, това са архаизми. На за всеки случай озвучавам тези въпроси или темички по-скоро, защото съм чувала подобни неща, откъде ли не. Да. Нека не е добре. Не е добре, както и не е добре да се подготвят гърдите с груба кърпа, да се жулят, да се стържат и те. Да, не се прави. Супер, се минаваме към въпроси на момичета. Но преди това мисля вече да урикна Макси, да му помогна, защото се нахрани. И аз така си мисля, той си заспа толкова да. Хубаво си. А, момичета, когато бебета му не съмнинки заспиват, Ася ме съветваше и прожадва ме съветва. Тука, подмишничка. Е така, лекичко да посъпва. Подмишничката е тук, може и по ушето, може и по гръбнашния стълб. И по кръчето гъди-гъди, точно така, без да стискаме петите, mm-hmm. а просто прокарваме пръст от палеца към петичката надолу. Те са едни рефлексии, които се задействат и бебето започва да се учи. Може и с нокътче да го изгъделичкате. Дискомфортно му е, така че не се прави често. Бойди, принки. Опа! Абудово! Ето, заповядай сега, защото много държиш на пелената. Да. Да. И аз тази позиция за урегване, нали знаеш, че не ми е любима? На мен ми е любима на коляна. Да, обаче сега така седнах, че... Сега седнах, ние не можем да я покажем. Нищо, трябва да има... Ето, деца вика, нали трябва работа да свърша. Да. Туту. Сладичък, той. И сега мъничко така ще го оставя да си пусна. Бре, минаваме на въпросите. Дай да видим сега. Значи ако са над 100, няма да ги отговаря всички. Доста са. Леле. Така, започвам всъщност под снимката и след това минавам на сторитата. Добре. На снимките на сторитата. Лудница. Така. Леле. И сега четем. Така. Аз се предлагам само да даваш лаконични отговори, защото въпросите да, абсолютно само... лаконични. Значи, тук чета ли потребителя или не го чета? Не. Не, няма нужда. Добре. Искам да попитам до кога е най-здравословно за бебчо да бъде кърмен. Така. Ако трябва да сме честни, точни и откровени, оптималното кърмене е хубаво да е поне 2 години. Разбира се, това се струва кошмарно много на всички хора. Така че аз казвам така, започвайте с малки стъпки, в началото ден за ден, докато регулирате нещата. И след 9-я месец, нека бебето е това, което определя колко ще продължи вашето кърмене, защото то е танц за двама и съответно трябва да има съобразяване от двете страни. Mm-hmm. И тук има втори въпрос. А когато се захранва бебето, продължава ли се с кърменето? Разбира се. Абсолютно. Разбира се. Когато бебето се захранва, кърменето продължава. Всъщност, захранването не е нахранване и това е много важно. Тоест, ние първоначално запознаваме детето с това, че въобще може да има друга манджа. Така че продължаваме. Така. Тук имаме, някой е казал, че много ме обича. Така. Синът ни е на една седмица и от 2 дни случи много вяло и постоянно се унася докато хапва. Като го махна от гърда, заспива за малко, но после се пробужда и започва да нервничи. Това се дължи на леката жълтеница, точно така. Всъщност тази нощ се е будил на час и ядял по маничко, но на сутринта им е отнело 2 часа. Вижте сега. Когато бебетата са мънички, нещата са доста сложни. Тук трябва да изнеса много дълга лекция, така че ще кажа само накратко. Когато бебето е на гърда и е жълто, е най-добре да е голичко. По-памперс. За да може да е активно и да суче. Защото когато го сгушите, Макси беше заспал преди малко и вижте сега какви големи ококорени очи има. А когато е съвсем новородено и мъничко, като го сгушите и като го стоплите, и то му е коремче и си заспива. Въобще не му е до ядене. Така че ако искате бебето да яде, го дръжте голичко, задължително правете масаж на гърдата докато бебето яде, за да може да идва по-голяма струя храна. Разбира се, съобразете го вземе да се дави, много ясно, че няма да правите масаж. И се старайте да храните бебето на около 2 часа поне. Така, повече за позициите. Съжалявам много, обаче на видео много трудно ще покажем позициите по този начин. Mm-hmm. В смисъл, Поли в момента кърми в стандартна люлка, може и легнала, но тези неща наистина на живо се разбират много по-лесно. Но момичета, може да поканите Ася в къщи, като Ася каня, вече 5 пъти съм така, да. На различни теми. Аз благодаря консултант. Поли, ама някои не са в София.
Да кажем, че аз време на време обикалям страната, но пак казвам, има голяма мрежа консултанти на Национална асоциация подкрепа за кърмене, в голяма част те са доброволни, така че като напишете на АПК в Google, може да видите по градове, дори по квартали в по-големите градове са разпределени момичетата. Супер. Така, храненето като цяло. Тук, я чакай да видим какво визира жената. Да, на майката, храненето на майката. Така, сега. Искам да си отворите ушите внимателно. Няма забранени храни за кърмачката. Може да ядете всичко, как беше, без отровни гъби. Така. И без много кафета. Така. Може да ядете шоколад, може да ядете ягоди, може да ядете малини, може да ядете боб, може да ядете зеле. Само си представете как преди 150 години отиваме на нивата и казваме на бабти, няма да кърмиш цяла боб. Това е абсолютно нелогично. Обяснявам, няма да ви отнемам много време, обяснявам следното. Ако нямате тежка болест, свързана с храносмиването, като улцерозен колит, или болест на Крон, или някакъв друг тип автоимунно заболяване, за което се изисква специфичен начин на хранене, но вие, ако имате тези състояния, знаете какво може и какво не може да ядете. При висока пропускливост на червата се внимава. Т.е. това са заболявания, метаболитни, жените знаят какво имат. Всяка една от нас знае с какво разполага като набор от болести. Но принципно, здравата майка на здравото доносено бебе яде всичко. Дори и на здравото недоносено бебе пак яде всичко. Така. И ако може да замените кравишките с овчешки продукти, би било чудесно, но ако не можете овчешки, си яжте кравишки, просто имайте предвид, че кравето мляко не е най-полезната храна по принцип, така че ако може да отстраните разни неща от менюто си, би било чудесно, които като цяло са вредни за вашето тяло. Пак казвам за вашето тяло. Това е егоизъм. Сега как отиваме при другите неща? Така, добре. Защото вижте ли, кой е аналогов идиот? Mm-hmm. Аз тези неща не ги умея. До кое съобщение съм стигнала? Така. До това сме. Храненето като цяло, да. До кога не е здравословно, това го правихме. Така. Това го отговорихме. Бих искала за позициите и това го отговорихме. А те са се размъртили. Те са се разместили. Те бяха по... Да. Така. Хайде сега да видим. За кърбенето, докато сме още в родилното. Чакай сега да видим. Кърмата променя ли си вкуса и миризмата след размразяване? Да, променя ги. Мириш е неприятно, вкуса е ужасен, като на настърган сапун и някакви други неща. И въобще, да. Всъщност, много жени смятат, че е развалена. Не, не е развалена. Много е важно да я топлите правилно. Тоест, правилото е от фризера в хладилника, от хладилника на плота, от плота в топла вода с температура колкото телесната. Сега, никой не може да го направи така, както се казва, по правилата. Затова може директно от фризера да я сложите на плота, от плота в една малко по-топла вода, но нека да не е на водна баня, т.е. да ври водата отдолу, когато затопляте кърмата. И не я размразявате в микроволнова, моля. Така, за кърменето, докато сме още в родилното, ето тук стигнахме. Кърменето, докато сме още в родилното, по възможност и искайте бебето да е при вас и го кърмете оптимално често. Всъщност, преди да дойда при Поли, имах една домашна консултация, където точно това разгърнахме като проблем при майката конкретната, при която бях. Ако тя в родилното е слагала бебето непрестанно на гърди, защото то това иска, вие в родилното какво правите? Нямате кой зна каква работа. Всъщност, дори деца вика и ви готвят. Така че е добър вариант, просто си гушнете бебето и си го дръжте при себе си. Той яде средно на час и половина-два, но някои бебета ядат и по-често. Така че давайте му то, так му се научава да случи, докато гърдите са мекички, докато още преходното мляко не ги е набъбнало много. Научава се да случи, знае какво да прави и по този начин стимулацията е много добра и за вас. Така че в родилното колкото по-често, толкова по-хубаво. Така... Добре, това го отговорихме. Това го отговорихме, позициите ги направихме. Преди раждането какво да направите, за да имате кърма? Нищо. Ако не сте правили много зверски диети на 13 години, най-вероятно жлезите ви са наред и всичко е както трябва. В смисъл, нищо не може да направите преди раждането, за да имате кърма след това, нещо се случва. Така, минаваме сега на другите въпроси, които Добре. Са вече от сторитата. Те са вече са някъде 300.
Леле майко. Ако някои въпроси се повтарят с предишните, тогава ще ги пропуснем, защото няма как да не се повтарят. Така. Не можем да разберем дали ще имаме кърма последния триместър, пак казвам. Кога да започнем да стимулираме гърдите при секцио? Всъщност казвам така. Когато ви дадат бебето, го сложете на гърда. Ако имате време в реанимация да изцежете леко на ръка, но за целта трябва да сте се научили да изцежете на ръка. Ако имате време, може на няколко часа лекичко да изцежете няколко капчици коластра. Няма нужда да я съхранявате, повярвайте ми, тя така или иначе в един момент се заменя от преходното мляко. Mm-hmm. И това, че си изцедите няколко капки, не значи, че ще лишите бебето от тях. И разбира се, ако раждате в частна болница, помолете оптимално скоро да ви дадат бебето. В голяма част от тях могат да ви го дадат още на 6-тия час. Mm-hmm. Сега как ги... Аз само след така с един лайк минаваме на следващото въпросче, за да знаят момичета, че съм го включила. Е така, не ти иска два пъти. Два пъти, добре. Да, аз между време ще сложа Макси да спинка. Добре, малко повече съвети за съхранението на кърма. Така, съхранението на кърма, първо искам да призова да не изцеждате, ако няма нужда. Нужда означава да се цеди само когато имаме тежест, напрежение и дискомфорт в гърдите. Как се съхранява? Може да я съхранявате, кърмата издържа до 4 часа на стайна температура в топло време и до около 8 часа в по-хладна стая, нали, като говорим около 21-22 градуса. Около 2 дни, около 48 часа в хладилника, желателно е да е на вътрешната страна на хладилника. Друго, около 3 месеца в камера и около 5 месеца в фризер. Ако по някаква причина бебето не е с вас, е добре да замразявате ударно, т.е. изцеждате, сипвате директно в пликче и замразявате. Ако бебето е при вас и искате просто да имате за дохранване, евентуално, примерно така сте решили, тогава си я съхранявайте в хладилника. Така. Продължавам на черничките, нали? Да, супер. Добре. Нормално меки, значи ли, че имате дефицит на мляко? Значи, въпросът е следния. Жената кърми около 2 месеца, в началото е имала по-леко напрежение, сега гърдите са меки. Нормално е, гърдите на кърмещата жена са мекички, все едно няма нищо в тях. И приличат на, аз им викам, машина кокер шпаньол. Уха! Тук имаме много дълъг разказ. 20 дни отделени заради силна инфекция. Така. Какво да направят, за да се тренира бебето да случи по-ефективно? Тук не мога да помогна конкретно. В смисъл, ако сте в София, мога да дойда и на място да ви помогна. Но ако сте извън София, търсете консултант на място и пробвайте с това, което казах, дръжте бебето по-голичко на гърда и се опитвайте да прилагате всички научени техники от разни разнообразни видеа. Защото нещата хич не изглеждат розови във вашия случай. И пийте си чай за кърмачки и изцеждайте. Тоест, жените, които имат затруднено начало, отделени са били с бебетата, те трябва да стимулират гърдите активно. Тоест, там да имаме изцеждане и неща, които се правят, може да се пие повече течности, могат да се приемат различни таблетки и въобще много неща, които могат да подпомогнат поне малко лактацията. Въпреки, че бебето остава незаменим източник на кърмата. Аз имаме ли бебе, нещата са окей. Okay. Съжалявам, че не мога да отговоря на дамата. Съвсем искрено казвам, аз не знам как се чете това, диопозити може би. Да. Ако искате, свържете се с мене, по-ли някъде ще лепнем вашия телефон, така че всичко ще е наред. Mm-hmm. Така... Тук сме си... Това е просто лайкнал. Да, някой е лайкнал, да. Добре, аз... Така. Когато детето се храни само от едната гърда, трябва ли другата да се изцежда? Принципно не. Защото това е свръхстимулация. Бебето е на 5 месеца и се храни чудесно, но защо не мога да изцедя повече от 100 мл? 100 мл са титанично огромно отцедене на 5-месечно бебе. След първия месец не би трябвало да може да изцеждате повече от 20 мл, ако гърдите ги яде бебето и не са свикнали да са само на цедене. Изцеждането не е свойствен процес на организма. Момичета, престанете да искате да правите някакви рекордни количества кърма. Това не е честно спрямо вашето тяло. И най-вероятно вие тези 100 мл ги изцеждате, смайли Кейти, Кати може би, вие тези гърди ги изцеждате,
и не взимате дори добавки или не правите всичко възможно храненето ви да е пълноценно. Имайте предвид, че в тези количества трябва да взимате поне калций допълнително, ако не и още много други неща. Така че е добре да се грижите за вашите тела. Чут, да видим. Сега, тук, юху! При естествено раждане, ако е сложена епидурална, може ли да се кърми веднага? Да. Чао, чао! Мерси! Мит ли е, че коремчето на бебето трябва да почива минимум 6 часа? Да, мит е. Бебешките кореми не почиват, както между другото и вашите не почиват. Стомаха работи непрестанно и аз винаги обичам да казвам, че ако някой орган реши да си почине, нещата не са никак добре за този, на когото органът му е решил да си почине. Така че имайте предвид, 6-часовата нощна пауза е нещо несвойствено за бебетата. Още повече, че те не бива и те нямат дълбок сън, те нямат като нашия сън изобщо, така че не се очаква от тях да спят. Както през деня дат на често, така и нощта ме съвсем нормално да се будят на често, поне до към 6-тия месец. Ако бебето ви спи окей, стига да няма жълтеница, но ако се буди, и това е окей. Храни, стимулиращи лактацията. Няма такива. Ако някой е решил, че житото му прави карма, окей, да яде жито, но то не прави карма. По същия начин, нещата, които съдържат вода, да, ако ядете супички, диня, тиква, окей, да, много е хубаво, но типично лактогонни храни... А има ли тази закономерност? Повече спите вода, повече кърма? Да, има е тази закономерност. Те има особено при жени, да, особено при жени с много голяма хиперлактация. Често получават съвет да не пият вода. Това е погрешен съвет. Трябва да се пие вода, за да може всичко да се случва както трябва. Водата не бива да се ограничава изобщо. Тези ги отговорихме. А, какво означава напоискване? Напоискване означава бебето не на всяко измрънкване, но всеки път, когато изглежда недоволно или изпитва дискомфорт, да му бъде предлагана гърда. Сега, всяка една майка знае кога бебето и яде, наистина. И кога просто иска да цопне два пъти и да се успокои. Но това го знаете, когато бебето е на 3 месеца. Когато ви е ново и прясно вкъщи, няма как да ги знаете тия неща. Така че всичкото е на базата опит грешка. Давате му да случи, изведнъж повърне, много се притесните. Окей, следващия път няма да му дадете толкова много да случи. И бавно и полека ще си наместите ритмиката между вас и бебето. Аз сега съм тук допълнителен въпрос. Да. Ако го накърмих, т.е. смисъл аз знам, че виждам, че добре се наяде, обаче после приноса един час пак мрънка и малко плаче. Да му предложа гърда или да изчакам още време да мина все пак? Предложи му гърда. Особено ако след един час. Има бебета, които ядат и в серия. Ядат. Изяждат двете гърди, заспиват, след 10 минути пак се болят, пак ги изяждат и пак така и така няколко пъти в един момент хоп, заспиват. Това също е нормално поведение. Аз затова не мога да определя какво е напоискване. Ако съм видяла бебето, ако го видя как се държи, ако видя гърдите на майката, знам, че нещата са окей, тогава мога да кажа да, категорично, когато си иска го слагайте на гърда. Да. Ама иначе всичко е размито. То това е интересното, че е много размито. Така. Я да видим. Уха! Сега. 6 месечно кърмят тук, всичко е наред. Да, тук ми благодарят. Така. Добре, това как беше за мен. Въпрос, в края? Би било интересно как да се захранва плавно, без да се повлияе на лактацията. Вижте сега. Когато захранваме, се водим по бебето точно когато и като кърмим. Както и когато кърмим, всъщност е правилното изречение, което трябваше да направя. Тоест, има бебета, които приемат новата храна, все едно са я чакали цял живот. И има бебета, които наистина се само запознават с нея. Зависи как ще се случи вашето бебе. Водете се по него. Има деца, за които кърменето остава основна храна още поне месец-два след захранването. Защото много често ми звънят майки, аз искам да го кърмя оптимално дълго. Ама не зависи ти колко искаш да кърмиш, нали имаш човек от среща. Човека от среща, ако е решил, че другата манджа му е важна, ще си я изяде. Това е положението. И ще му останат кърмения примерно 2-3 за денонощие. И не, ако останат 2-3 кърмения за денонощие, няма да ви спре кърмата. Гърдите на този етап вече се регулират толкова перфектно, че вие може да кърмите и веднъж в денонощие в рамките на една година и млякото ви няма да спре. Но това е когато вече сме минали първите 2-3 месеца. Готово.
Това говорихме по-нататък. Аз също да водичка ти досягах тук. Така, о, благодаря ти, Полинци. Тук какво имаме сега? Здравей, Поли, принц Максим. Бих искала да попитам за възможността при недоносо на бебета започна да кърме. Понеделник ни изписват и ще... Така... Понеделник ни изписват от шише ядем, но дали има начин да го пробвам... Разбира се, още веднага. Могат да го пробват на града веднага. Тези, които са били разделени от майките си, дори много често, много отраз засукват. Аз имам не едно и две бебета, така и това ми е най-щастливия момент. Примерно, случва ми се недоносени близнаци, изписаха ми ги, дойдоха при мен в кабинета и засукаха една. Еха. И беше много хубаво. Много хубаво. Ай, всъщност той сукатен рефлекс още от вътре. Да, те си го имат, просто с пръщче се пробва. Да, да, взимаме го, Макси, защото той не... Не искам да спинкам. Не искам да спинкам, искам да си слушам и да си участвам. Да. Така че от самото начало да се пробва задължително, задължително, задължително на гърда и много вероятно е детето да засуча от раз. Така, хайде да видим. Тук е въпроса, доколко вярно е, че при планово секцио, без да е започнало раждане, има затруднения с кърменето после. Категорично невярно е, кърменето, процесите свързани с кърмене започват, когато се отстрани плацентата, а тя, независимо дали е естествено или цезарово сечение, раждането бива отстранена, така че нямаме ли плацента, имаме кърма. Готово, лесничко. Аз потвърждавам още на следващия ден, т.е. в понеделник беше секция, във вторник сутринта вече има колострум. Да, да, и аз така първия път, втория път имах 10 часа нормално раждане и после пак започна, пак се стигна до секцио и пак, пак си кърмих без никакви грижи. Така, какво трябва да правим при запушен канал на едната гърда? Интересно, как разбирате, че е запушен? Ако бебето като случай остава още бучица, може да правите лек масаж, зелевите компреси, които обсъдихме в началото, може да слагате малко затоплен, може леко затоплена кърпа да слагате на конкретното място. Много неща има като вариант да се правят. Просто ако имате уплътнение и бучици и когато бебето случай ги няма, това не е запушване. Защото много жени се бъркат. Да. Така, хайде да видим тук още. Тук, да, тук са и лайкчета. Да. Хубаво. Хайде да видим сега. Значи, където види, пише reaction, това е просто лайк. А къде reply, пише reaction? Е така, а като пише reply, значи добре. Добре, супер. Така, привет, аз не по темата. Да кажеш блузката откъде е. Мерси, ще ти отговоря после. После ще отговоря. Нормално ли е бебето да променя продължителността на сукане с израстването, както и интервалите, от какво зависи това? И добре ли е да се дава и от двете гърди на едно хранене? Това го отговорихме. Сега, съвсем нормално е бебетата да променят продължителността на храненето. Това е абсолютно естествено и понякога се наяжда за 5 минути. В примерно сутрешните часове се наяжда за 5-10 минути, след обед иска да суча 40 минути и това е нормално. И понякога могат да дадат през 3 часа, понякога през 5, а понякога през 1. И това е нормално. В различните дни, на различната възраст, и то не зависи от възрастта, а от конкретното състояние. Може да се слага ли ваксина, може бебето да има някакъв друг дискомфорт и да иска да суче често. В смисъл, ритмиката на сукане категорично не е константна величина и не е на 3 часа. До колко месеца трябва бебето да се кърми през нощта? Това казах, че до към 6-тия долу-горе се буди от глад нощем. След това, ако се буди нощем, продължавам. Вижте, буди ли се нощем? Това ви го казвам не като консултант, това ви го казвам като майка. Честно, готови сте да ставате нощем, за да кърмите бебето, в смисъл, за да не го кърмите и да го разхождате, вместо да си лежите, да му буднете еднаците и всичко да продължи в сън. Да, бе. Не знам, какви сте жени. Аз никога не съм била така. Я не съм била причинила. Абсурд. Директно не съм много добре. Да, слагаш го на гърда, да случай се оправя. Въобще нищо му няма. До захранването ли или бебето ще ни покаже? Бебето ще ни покаже. Така, трябва ли да го будим на хранене, когато прави по-голяма пауза от 2-3 часа? Принципно, ако бебето ви надава добре и няма никакъв проблем и си пишка и сяка както трябва, няма нужда да го будите вие. Но ако това не се случва, има нужда да го будите. И за новородено бебе не е нормално да спи повече от 3 часа и защо не е добре. Така че... Може да дефинираш новородено до кой месец се води? До края на първия. До края на първия? До края на първия. Ага. Да. И вече след това може да приспива повече. Не, принципно до 28-я ден, ако следваме учебникарските правила, но до края на първия месец. 4 луни, както биха казали индианците. Да, 4 луни минат ли, нещата са доста окей. Така.
Всъщност един лунен цикъл е 28 дни, така че една луна. Да, една луна. Да, един лунен цикъл. Да. Точно така, една луна. Да. Правилно. Много си права. Аз имах предвид 4 седмици, 4 фази. 4 фази на луна. Както и да е, да. Но един лунен цикъл точно една луна. Така, здравей, нещо... Полина, преди време беше споделила, че ползваш класически будилник с венци. Това са други вече неща. Добре, хубаво. Само ще го оставя като непрочетено. Добре. Анрит, добре. Как да научим недоносено бебе? Да, това го отговорихме. На всяко хранене се пробва на гърда. Най-лесно в тази ситуация, ако бебето ви яде само на шише, тъй като има повече му е познат силикона, може да пробвате с силиконови зърна. Тъй, продължаваме. И тук... Уха! Не съм майка все още. При естествено раждане, ако е сложена епидурална, може ли? Тук това го отговорихме. А, имаме още един. Имам ли право да откажа да дават адаптирана на новороденото? Да. Винаги имате право да откажете всичко, свързано с вашето бебе. Бебето е ваше, не е на държавата. Точно. Вие сте го родили, то не е на никого други го, освен на вас. Може да откажете абсолютно всичко. Сега, доколко разумно е, това е въпрос на преценка на самото на ситуацията. Така, длъжни ли са да се съобразяват? Разбира се, това е вашето бебе. Хората, които работят в болницата, са там, за да се грижат за здравето му. Ако обаче вашите искания под някаква форма застрашават здравето на бебето, ще дойдат и ще ви обяснят неща. Така че е редно това да бъде диалогизирано, т.е. да обсъждате, а не да казвате аз не искам и да изредите 100 работи, които в един момент в 3 часа през нощта бебето ви реве, вие не може да го сложите на гърда поради 100 милиона причини, но няма кой да ви даде добавка, защото вие сте отказали. Ими тогава не е най-разумното нещо на света това да сте отказали добавката. Да, така че да, реагира се според ситуацията, не може да категоризирате всичко и да казвате аз няма да му дам. Ми, всъщност, ако бебето е гладно, основното и важно нещо е бебето да бъде нахранено. За гърдите винаги има време, ако има трудности. Ако нещата се случват, окей, няма проблем, тогава откажете си адаптираното мляко. Ние с това започнахме като разговор. Няма никакви грижи да не му давате адаптирано мляко. Но ако имате затруднения, бебето ви плаче, урината стои тъмна, не се изхожда, не е изакало мекониума, те ще ви кажат в болницата. Не може да държите детето гладно. Това е категорично не окей. Колкото и да имате желание да кърмене, да кърмите. Кърменето не е на всяка цена. И без фанатизъм. Точно така. Тоест, може да положите много усилия, но не е на всяка цена. Мисля, че това ни е последния въпрос. Имам още е тук. А, чакай, е тук дженерал. Да. Двечки. Така, как да поддържаме лактацията, след като имаме 3 заместени хранения и 3 кърмения? Ми, никакъв проблем. Тя се поддържа от само себе си, нямате напрежение в гърдите, защото не е нормално да имате напрежение в гърдите на дете, което вече се захранва. Така че, въобще, моля, не се притеснявайте, лактацията се поддържа от само себе си. Втория въпрос е, какво мислим за силиконовите зърна? Ние това го отговорихме 100 пъти. Да. Така, и още това ли? Mm-hmm. Така... Какво да правим, когато бебето е гладно, слагаме го на гърда, то се дразни. Не, не му е трудно, не, че няма карма, ами просто в този момент има поведенчески кризи на растежа. Обадете ми се, за да ги обсъдим, защото тук няма да ги разкажа. Те са страшно много неща, които може да направите. Така, от колко милилитра коластра се нуждае бебето в първите часове след раждане? Общо взето 5 милилитра му е капацитета на хранене на стомаха в самото начало. Говорим в първия ден. Костилка, нали? Не костилка, колкото черешка. Черешка. Цяла череша, да. 5 милилитра е обема, долу-горе началния. 4 капки коластра в първия ден. Не, в първия ден 4 капки коластра. По-скоро са по 4, 5, 10 капки на всяко хранене, което бебето изяжда. И да, факт е, наистина, бебетата в родилното се захранват с адаптирано мляко, но пак казвам, при, извинявайте, но ние имаме число на цезаровите сечения вече над 50. Да. Сега, при 50% цезарово сечение да ви държат всички бебета гладни, ми поставете се на място и на тия хора, дето работят в това отделение. Това значи 20 бебета да ти реват, защото майка им е казала, че иска да ги кърми. Сега, има едни неща, с които трябва да се съобразяваме също на фона на как да кажа, на местните ни организации на родилните отделения. Ние тук нямаме грижа. Броят се на пръстите на едната ми ръка, болниците, в които може да родите секцио и бебето да е при вас на 4-5 час.
Така че в останалите места да държат бебето гладно не е нормално, съгласете се, не е нормално да се държи бебето гладно. Така че да, по разпоредба е 7 мл, те не могат да отделят 7, правят 10, разбира се. Дават малко количество на бебето, колкото и за ден. Никой не сяда да насилва бебетата. Повярвайте ми, категорично няма кой да ги тъпче в родилното. Те едва смогват хората персонал да се свърши работата, дето им е извън бебетата. Какво остава? Да хванат всяко по-отделно да го натъпчат с шишета. Не е толкова... смисъл, повечето хора имат една малко по-различна представа за това какво се случва. Никой няма за цел да ви нахрани детето с адаптирано мляко, за да не може да го кърмите. Нали разбирате? Така че един нормален диалог с хората, които работят в болницата, би бил много по-адекватното решение за всички неща. Отколкото да влезем на нож, да кажем аз това искам, аз това искам, аз това искам. Хубаво, всички искаме много неща. Честно казано, и аз исках децата ми да спят по цяла нощ, ама не спяха. Нали? А за следващия въпрос, до някъде сме го покрили вече, но за всеки случай пак, защото мисля, че патърн. Двумесечно бебе не иска да случи от гърда. Цока една минута и почва да плаче. Това ви казах, че са поведенчески кризи, може да го задържите, ходейки права. Има много неща. Така че телефонче и да се разберем. Ето сега, примерно, Макси, той не е гладен, обаче плаче и аз мисля, е така малко тигър на... пантера на дърво. Да, тигър на дърво, пантера на дърво, както искаш го наречи. Той вече е малко тежък за това, поне за твоите ръце. Защото, да не ти бучи. Пробвах да изцедя, да видя дали е силна струята, оригвам го, продължава да не иска да плаче. От шише, пак казвам, тук пише много. Значи, след като сте изцедили, от шише няма проблем, като пи има за шише. Не давайте на дете мляко от шише, когато се дърпа от гърда. Значи, след като сте изцедили гърдата и има за шише, в гърдите мляко има. Не, че му е по-лесно от шише. Какво прави шишето в този момент? Дава му възможност да се храни и да гледа това, което гърдите му пречат да прави. Защото когато го сложим на гърда, вие видяхте бебето, гушнато изцяло обърнато към майката. А иначе то става любопитно и иска да гледа. Като му дадете шишето, то може да се разглежда и да си яде и въобще да не обръща внимание. Така че това са поведенчески неща, не са номера, а са неща. И бебетата минават през тях, звъннете, за да уточним какво се прави в тази ситуация. Да лайкнем така. Лайкваме, добре. Да знаем, че е покрит въпроса. Така, същия като Патрик, наистина. Аз имаше такива въпроси, на които току-що просто сложих по един лайк, че си Ася ми е любимка. Благодаря на Ася, че ми помогна това. Ася, добре, много благодаря, че сте толкова мили и прекрасни. Да, това го правихме за храните. Храните са много чест въпрос. Всъщност, жените, ако следват масовата информация, по-скоро масовата дезинформация, остават само на ориз и картофи. Не знам дали си попадал на такива неща. Аз смея да кажа, че има разкошна книга за кърменето, ако ми позволиш. Разбира се. На Христина Янева, Хедра. Тя е всичко за кърменето, се казва книгата, така че там има много, много, много подробна информация за това какво се яде и какво не се яде. Супер. И въобще е дещата. Аз се предлагам, това е последния въпрос. Да. На 4 месеца кърме го на поискване, но от известно време отказва да яде от едната гърда. Така, сега. Когато бебето отказва да яде от едната гърда, може да има много причини. Първо, отстранявате физиологичните. Натискате ето тук вътре, ето тук в ушенцето, лекичко натискате навътре, да видите да няма болка в ухото. Понякога, когато лежат на една страна, може да имат болчица в ушенцето и тогава да отказват. Може това, когато са по-малки, да имат леко схващане тук на един мускул с много дълго име, казва се стернокледомастоидеус. Казва се, да, тортиколис се казва нещото, но може да е много лекичко и главата много леко да стои на една страна. Тя стои при всички бебета, но някой, ако много често избира една страна, държи наистина главата само на една страна, трудно я извърта на другата или не предпочита другата, както и не предпочита посоки на кърмене, трябва да се обърнете към педиатър и след това евентуално към рехабилитатор. Нали, това са ви физическите. Може, когато ги кърмим, понякога не ги хващаме правилно, им притискаме раменцата, изтръпват им ръцете и понякога запомнят тия неща и отказват. Има бебета, които имат малко повече позиционна кривина в началото и не могат да задържат вакуума на едната гърда и съответно майките не си дават сметка, че е това като проблем и тогава също отказват едната гърда. Вече на късен етап, когато откажат, може да се случат няколко неща. Може едната ви гърда да пуска солена кърма.
стигаме. Да, може и двете. Обикновено, примерно, преседяла е, нещо сте преспали, минало е повече време, променя се натриевия баланс, примерно, или е имало леко запушване тази гърда, променя се солевия баланс и може едната гърда да пуска солена кърма и бебето да не иска да яде от тая гърда. Така че опитайте си кърмата от двете гърди, може да е различна. Странно, но факт, наистина може. Така, другото, което е, сега има ни теории, които са за злокачествени заболявания, но това е рядко срещано. По-скоро, може би, ако го разместите, ако подадете, примерно, ако отказва да яде, на мене ми е лявата гърда тази, давате му дясната и в същата позиция го преместате на лявата. Т.е. да стане като футболна топка един вид, тогава засуква. Mm-hmm. Много често. Или го оставете легнал. Въобще, има начини, пробвайте, ще засуча. Имаме още въпроси. Имаме. Да, но ако искаш... Мисля, че ние изчерпахме главните теми. Да, те теми. Се повтарят да. Горе-долу. Така, че... Мисля да приключим с видеото с един готин момент, който е свързан с външния вид на жената, защото ние освен майки сме и жени. Факт. И кърменето, ти ще потвърдиш, че помага засилването на матката. Точно и по-бързото прибиране на корема. На корема. Само, че не всички изглеждат като тебе. Не се фрустрирайте, тя е по... От тези дет не ги харесва. Въпрос на ген понякога. Има жени, които могат да се смачкат от кърмене и няма да се съберат толкова бързо, колкото едни други жени, но е факт. Категоричен, че кърменето помага за доброто възстановяване на организма отвътре, mm-hmm. което след това си проличава и отвън. И докато кърмим, можем да пазим диети, които не изключват групи храни. Т.е. може да се грижите да спортувате, можете да намалите порциите, можете да направите тип разделно хранене, зоната и всякакви други диети, които не изключват групи храни. Това ви е най-важното. Сега е много популярна тази кето диета. Така, кетогенното хранене за кърмачки може да е малко двояко, затова аз казвам така, ако жената има автоимунно заболяване и кетодиетата е необходима за нейното здраве, защото вече има много проучвания, тогава няма проблем. Но като цяло да правите кетогенно хранене без да имате здравословен проблем, не е най-окей за жлъчката ви, примерно, да кажем, хващаме един такъв орган. Така че включвайте и малко въглехидрат, т.е. ящете плодове. Ако не искате да дадете хляб, ако не искате да дадете ориз, ящете плодове и... Батерията пада, хора, казвам ви чао, ще оставя контактите най-се долу в инфобокса. И звъните. Да. Чао.